Сами ли сме в космоса? Дали наистина има малки зелени човечета с антенки, които сме виждали по фантастичните филми? Някои казват, че има НЛО, други пък гледат с насмешка на този факт. Няма спор обаче, че всеки от нас си е задавал този въпрос. Любителите на астронавтиката имат възможността да получат отговор на всичко свързано с необятния свят на Вселената. Топ-астронавтът на НАСА Стори Мъсгрейв е на специално посещение в България. Зад гърба си има 30-годишна кариера в Американската правителствена агенция. В богатата професионална визитка на Мъсгрейв е записано, че е специалист мисия на Challenger, Discovery, Atlantis и Колумбия, както и товарен командир на Endeavour. Единственият астронавт летял в 6 мисии на всички совалки на НАСА. На Софийска земя астронавтът сподели вижданията си за популярния през последните 10 години космически туризъм. Космическият туризъм е скъпа екстра, която не се очаква да поевтинее през следващите години. Един полет в космоса с туристи излиза около $1 милиард. Известният астронавт е убеден, че съществува извънземна форма на живот. Извънземните ще осъществят контакт с Земята едва когато хората са напълно убедени, че НЛО съществува. Трябва да приемем, че те са там. Не трябва просто да сме арогантни към извънземните. Трябва просто психологически да сме ги приели, преди те да се появят, разсъждава философски човекът, погледнал няколко пъти планетата отгоре. На въпрос на Ecom.bg дали науката вече знае всичко за нашия естествен спътник Луната, астронавтът заяви, че учените нямат еднозначно мнение по този въпрос. Все пак по-голямата част споделят становището, че всичко се знае за естествения спътник на Земята. Очакванията на Мъсгрейв са, че един ден отново ще има мисия до Луната.